Здравейте хора, пак сме в Roblox, както ви обещах. Ара. Нещо не става. Левко. Пак влизам. Нищо май ми става с телефон. Може би функцията се включила. Да, включила се сега. Ще правим паркури. Ние ще правим паркури на Squid Game. Опа, искам бебенце. Вижте колко е яко. Чакам. Так. Толкова ли е трудно. Така. И трябва да умра. Къде ме изпрати? Къде ме изпрати? Ще го убия. Ударя му въжето и даже... Окей, искам да стана тая прикол. Thank you. Сега ще направя един трик. Не искам да съм момичето. Ще стана Thanos. I'm the legend Thanos. Сега ще покажа един трик. Ел. Това да голямо. Искам да съм с Thanos. Казах ви даже тайния вход, през който вече са го направили да не може се читва така. Ще трябва да минавам от този паркур. Ако умра, това е от видеото, защото просто вече не мога да издържа. Трябва да се върти. Оп! Не знам това как го направихме. Какво ще стане? Ще се опитам. Това е мега яко. Се опитам да стана лидер. Маш, това видео искам от паркур ще стане, искам да стана лидер. Взимай, беби. Така. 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 Какъвто и да съм да. Цък. Не. Не умрях. Следен път се опитвам да съм лидер. Окей. И въжето за мен.
като се приближа и толкова близко. Абе, човек! Но то ще бъде герой не може. Ако бях с моя аватар... Чакай сега. Ако съм с момичето, защото е по-тесен аватар, ще стане. Така. Давай. Так, момичето с по-тесен аватар. Добре, айде отказвам се от това нещо. И кога тя му е да прави флипови, не знам. Скоро тя беше.